Здравей, добре дошъл в това първо видео от секцията хранене. И тук с теб ще разгледаме нещо, което е толкова фундаментално, толкова важно. Това е в основата на храненето и на човешкото здраве. И това е именно алкално-киселинния баланс. И ти може би си чувал за алкално-киселинния баланс, може би не си. Но нека разгледаме по възможно най-простия начин, защото честно казано аз поне съм го срещал това нещо обяснено по толкова труден, по толкова сложен начин, с разни термини и така нататък. Тук идеята ми е да държа нещата прости. Не да те обърквам, а ти ги разбереш, за да можеш да ги приложиш и да имаш резултати. Сега, алкално-киселинния баланс. Това представлява съотношението на елементите, на веществата в организма, които са с основен характер и тези, които са с киселинен характер. Сега не се обърквай. Може би по химия се спомняш, аз честно казвам, химията ми беше най-трудният предмет, нищо не можах да разбера от тая химия, но това не е нещо сложно. Значи има елементи, които са киселини. Има елементи, които са киселини, има елементи, които са основи. И нека приемем, че те са противоположни. И когато имат контакт, киселина с основа, те взаимно се неутрализират. И това, което се получава е, че кръвта на човек, тя е с леко алкален характер. Като алкалните елементи, това са основите. Значи, къде да напиша? Когато говорим за алкални елементи, става въпрос за основи. Мисля, че така се бележи в химията, ще го напиша и с думичка основи. А когато говорим за киселинност, става въпрос за съответно киселинни елементи. То тук фактически думите са еднакви, няма смисъл даже да го пиша. По-скоро тук идва объркването, когато се говори за алкална среда и за основата като химичен елемент. Значи в случая приемаме, че когато говорим за основи, говорим за елементи с алкален характер. Сега, виж, може би ти изглежда сложно, повярваме, доста време ни отне да си помислим, да преценим как да ти представим тази информация така, че ти да я разбереш, не да ти объркваме и прочее. А сега, киселини. Сега, за какво става въпрос? Човешката кръв е с неутрален характер. Ако тази скала от 3 до 10, приемем, че най-ниското число е, аз даже за това не съм добавил тук и 2,1, защото това вече е чиста киселина. Това е просто киселина, няма работа в нашето тяло, нали? В смисъл изгаря и така нататък. Затова приемаме, че най-киселинните елементи, които са в човешкия организъм, започват от 3. И сега не дей да ги четеш тези работи, нека разгледаме първо тук скалата, за да не се объркаш. Значи, колкото по-нагоре отиваме, съответно 4, 5, 6, отиваме към неутралното pH. И сега pH е това нещо, което между другото пропуснах спомена, така се бележи алкално-киселинния баланс. Това е съотношението, това е мерната единица, pH. Значи то може да е алкално pH, може да е киселинно pH, може да е неутрално pH. Сега, приемаме 7, то всъщност не го приемаме, а то си и така, 7 е неутрално pH. Над 7 вече 8, 9 и 10, там алкално-киселинния баланс вече е повече алкален. Като приемем 10 за силно алкална среда. И идеята е, че човешката кръв е с pH неутрално. 7 всъщност леко алкално, но сега няма да задълбаваме. 7,3 нали, е реално pH-то на кръвта и то трябва да е постоянно. Значи не може нашата кръв да е киселина, също така не може да е силно алкална, защото просто всички процеси няма да протичат както трябва. За целта
за целта човешкият организъм поддържа това постоянно pH. И ако pH-то на кръвта тръгне да става киселинно, самият организъм започва да извлича от собствените си запаси от алкални елементи, за да компенсира недостига. За да може тази неутрална среда на кръвта да се поддържа. Съответно, обратното, ако кръвта тръгне да става силно алкална, тогава започва да извлича запаси от киселинни елементи, за да може да неутрализира, което между другото е много по-рядък случай, след малко ще разгледаме точно за какво става въпрос. Идеята е, че внасяйки в организма ни храна, съответно, която алкализира тялото и съответно, която допринася за киселинност в самия организъм, ние трябва да задържаме баланса. И сега някои хора се вманиачават и започват да приемат силно алкална храна през цялото време, защото може би са имали изключително висока киселинност на организма, с цел да компенсират. В един момент те забравят, че те достигат до неутралната среда. Представи си, да речем, нека разгледаме първо кои храни алкализират организма и кои допринасят за неговата киселинност, и след това ще ти дам примери, всичко ще ти се изясни, няма да бързаме, ще държа нещата максимално прости. Умишлено съм направил тази таблица по толкова прост начин. Ти ако се позаинтересуваш, може би ако напишеш в интернет таблица за алкално-киселинния баланс, за храните, ще видиш тук хиляди храни написани, всяка таблица е различна. Тук съм представил нещата по възможно най-простия начин. И ти ще забележиш, че храните са наредени по такъв начин, както в основното ниво разгледахме с теб, кои храни са лесно усвояеми от организма и кои по-трудно. И ти ще забележиш, че лесно усвояемите храни по принцип са по-алкални, а по-трудно усвояемите са с киселинен характер. Сега, най-алкализиращите храни, това са пресните сокове от плодове, от зеленчуци, ионизирана вода, и това е като общо правило за силно алкалните храни. И не е случайно хора, които са с висока киселинна среда на организма, и след малко ще говорим в кои случаи това се получава, на тях ми се препоръчва да ядат много плодове, зеленчуци, да пият прясно изцеден сок, защото това веднага силно алкализира организма. След това идват пресните плодове, после идват пресните зеленчуци, и сега има някои плодове, където са леко по-алкални, които отиват по-към неутрален характер и така нататък. Но идеята ми тук не е да те накарам да ти заболи главата от супер нова информация, просто да представим основния принцип, ти да го разбереш. Значи плодовете и зеленчуците по общо правило, говорим за суровите, не за сготвени или пържени, там вече нещата отиват към киселинния характер. И плодовете и зеленчуците, суровите, са също силно алкализираща храна. След това ядки, семена, кълнове, отново не термично обработени, те вече отиват в неутралното pH. След това варива, аскорбиални въглехидрати, значи ориз, боб, хляб, нахут, грах и такива ядки, които имат нужда от термична обработка поради високото ниво на инхибитори в тях, тези вещества, които, ако си спомняш, в основното ниво разгледахме с теб, които предпазват самата ядка и реално изключително много затормозяват човешкия организъм и като цяло храносмилането, ако се ядат в сурово състояние. Ние обяснихме, че те се накисват по-късно в секцията хранене. Тук ще ти покажа точно как да се накисваш отделни ядки, семена, как да се правиш кълнове и всички тези уникални неща. Тук само ще споменем, че те се намират около неутралния характер, около неутралното pH, и леко някои отиват вече към киселинен. След това
идват млечните продукти. Това са храни, които вече са с изявен киселинен характер, т.е. допринасят за киселинното pH в организма. Мляко, сирене, кашкавал и така нататък. Сега, тук отново важи правилото, че колкото една храна е по-нетермично обработена, колкото е представена в естествения си вид, в който е в природата, толкова повече отива към алкалното pH. Нали? Това е един общ принцип, не важи абсолютно за всичко, но като цяло можеш да се придържаш към него. Тоест, ако млякото е не пастеризирано, ако не е минало през някакви хиляди термични обработки и така нататък, е много по-добре, отколкото обратния вариант, естествено. Сега, след това яйца, месо, белите отрови. Сега, белите отрови, това е общо наименование на солта. И като казвам сол, не е примерно хималайска сол, нали, с всичките минерали и така нататък, добита по естествен начин. Тук говорим за бяла рафинирана сол, за бяло брашно и за бяла рафинирана захар. Това са трите отрови. Белите отрови ги наричат. Повтарям, рафинирана захар, рафинирана сол и рафинирано бяло брашно. Сега, яйцата и месото отново също важи като при млякото и сиренето. Нали, ако са пържени, нали, не е добре. Сега вече ако са на скара, леко алангле и така нататък, много по-лесно се усвояват от организма, много повече запазват ензимите си, минералите си и така нататък.